Остава гражданите в Пъстрина да разберат, че след като поискаха да влезем и да изчистим, защото ние го направихме това и го правим в момента, зад Сити клиник, на 28-цата, на 30-ката, на 31-ницата, където беше невъзможно да се влезе. В момента истинска находка вътре в самия квартал са различни шубраци и други зелени площи, от които възникват и пъкват нови и нови градини, които дори не се виждат първоначално. Ние в момента изчистваме Пъстренците, както и другите два квартала. Изчистваме, освобождаваме зелените площи, оставаме междублоковите пространства. Обяснихме стократно на тези хора. Не е задължително да съдиш домати на входа, където влизаш. Ти живееш в град в 2020 година. Разбирам исканията и притесненията. Ние не сме по-различни от хората, които живееме в другите краища на Монтана. И в централната част, и в другите квартали. Не е желателно да съдите луки домати на входа на блоковете, където влизате. Те ще бъдат почистени. Няма такива действия или дейности, които да са в съзвучие с каквото и да е. Напротив, чистиме 5 или 6 трафопос. Това е огромен проблем. Огромен проблем е на Парчевич. Цялата улица Парчевич махаме от копторите, които беха надсвъкани в продължение на десетилетия, под формата на отчуждени къщи, под формата на бараки. От физкултурния салон на двете гимназии, продължавайки нагоре, все по-чисто и все по-широко става. И все по-модерно става зоната на Аврорите, зоната на Парчевич.